така, аз съм Светлин Наков и давам едно интервю за DevStyler по тяхна покана. Първият въпрос е: как определяте нивото на IT образованието като цяло в България? Смятам, че е добро. Смятам, че е доста добро. Гледал съм какво се учи по света, какво се учат в традиционните университети, какво се учи по академиите, какво се учи по частните школи, какво се учи по училищата. И мога да ви кажа, че малко са местата по света, където още от училище, през, да кажем, специализираните училища, математическите гимназии, професионалните гимназии, та чак до академиите като Софтуни и другите и университетите, нещата са толкова развити, добре и направени. Разбира се, университетите наблягат малко повече на теоретични неща, на концепции, както ги наричат фундаментални знания. Аз ги наричам повече суха теория, защото често пъти е точно това. Пък ние наблягаме много повече на практическото образование за софтуерни инженери или това, което ще работиш един ден, като започнеш работа в софтуерна фирма. Следващ въпрос. Как бихте определили нивото у нас спрямо това в световен мащаб и къде сме ние? Смятам, че сме високо. Български програмист са на едно добро ниво. Това го показват и честите пътувания на наши хора в чужбина, честата работа в чужди фирми, в Силициевата долина, в Германия, в Канада, къде ли не. И общо взето наши хора са на ниво. Това го показва и честото влизане на чужди фирми в България, не просто да аутсорсват, а да правят сърцето на техния продукт. Мога да дам много примери фирми, като да кажем Ocado, като SAP, като Bosch, които правят сърцевината на техния дигитален, софтуерен и иновативен продукт тук в България и разчитат изцяло на българския акъл и компетенции. Така че нивото за мен е доста добро. Това, което ни липсва, е мащаб. Ние сме малки, ние не можем да се сравняваме нито с Полша, нито с Индия, където пък качеството не е много хубаво, нито пък с Китай или ако щете с Русия или с другите по-големи държави, дори Бразилия, ако щеш. Следващ въпрос. Кои са специалностите, които подготвят кадри с ключови компетенции за IT сектора и по-специално софтуерната разработка? На първо място бих сложил Софтуни, което подготвя софтуерни инженери, QA специалисти и специалисти по потребителски интерфейси и графичен дизайн и веб дизайн и специалист по дигитален маркетинг. В Софтуни специалностите са насочени към това, което е най-търсеното в IT индустрията. Това са именно Java програмисти, JavaScript програмисти, Python програмисти, C# програмисти, QA инженери и по-малко вече търсените C++ developers, PHP developers и някои други по-специфични. Разбира се, и в държавното образование има специалности като софтуерно инженерство, които частично съответстват на това заглавие. Специалности като компютърни системи, които са малко по-насочени към хардуера. Там се изучава, да кажем, физика, материалознание, малко програмиране, малко микропроцесорна техника и подобни. Има и по-странични специалности като компютърна информатика, да кажем, която би трябвало да е по-академична, да кажем изкуствен интелект, който трябва да е малко по-математика, статистика, Data Science и подобни, и още по-страничните вече специалности, като икономическа информатика в икономическите вузове. Така че специалностите са много, но много често заглавието не съответства на съдържанието и подвежда студентите. Те си мислят, че ще учат програмиране, учат всъщност някакви други неща. Но това си е техен проблем, че не са се информирали. Рано или късно идват в Софтуни, обикновено разочаровани от традиционната образователна система. Следващ въпрос. Какви дисциплини включват учебните програми в тези специалности? В традиционното образование, като университетите, те се опитват да вкарват дисциплини по-фундаментални, като математика, математическа логика, да кажем, статистика, вероятности, линейна алгебра, аналитична геометрия и подобни. Редом с програмирането като практика, да кажем, в традиционните университети учат C++, Java
и някои други езици, както структури от данни, алгоритми. В Softony ние сме много по-прагматично ориентирани. Ние учим основи на програмирането, програмиране, работа с разни API-та, библиотеки, разбира се, структури от данни, алгоритми, различните подходи за дизайн на алгоритми и подобни неща. След това продължаваме с обектно ориентирано програмиране и неговите принципи, функционално програмиране, бази данни, storage и data storage системи, различни фреймворци за Object Relational Persistence. Оттам нататък продължаваме с Web Backend разработката, Web сервиси, REST APIs, HTTP и Frontend разработката, която включва предимно HTML, CSS и JavaScript технологии като Angular, React и Vue. И завършваме обикновено с DevOps, контейнери, Cloud и въобще Continuous Integration, автоматизирани билдове и подобни неща. Това за нас е сърцевината на софтуерното инженерство в нейната практически аспект и вече оттам нататък добавяме курсове като AI, да кажем Linux мрежи, специализации, да кажем от други програмни езици или в някакви специфични технологии като блокчейн, който му е интересно учи дизайн, потребителски интерфейси, UI, UX и много други неща. Наистина не мога да ги изброя, тъй като в Softony имаме над 300 курсове. В традиционните университети правят някакъв микс между математика, физика, такива инженерни дисциплини и някакво програмиране или елементи на програмиране, където практиката не е на достатъчно добро ниво, а често пъти преподавателите са компромисни, защото нямат ефективна система за следение на хората, как перформат и тяхната замяна, обучение, развитие, подбор и така нататък, каквато имаме в Softony. Добре. Следващия въпрос е: как се промениха учебните ИКТ програми през последните 5, 10, 20 години? Ако тръгнем отзад напред, преди 20 години се учеше много повече математика и много по-малко програмиране, тъй като изчислителната техника тогава беше на много по-примитивно ниво, дори достъпа до компютъра беше проблематична, интернета не беше се развил толкова като сега, нито пък имаше изкуствен интелект, той беше само в теоретични учебници се изучаваше, така че учебните програми се развиха заедно с технологиите. Тенденцията е, че ако преди 20 години учихме повече математика, правихме контролни на хартия, решавахме задачи на лист, пишехме на дъска с тибишир, след това с маркери, след това минахме към проектите, то преди 10 години вече нещата почнаха да наблягат повече на програмиране, на технологии, на по-съвременни неща и през последните 5 години може би изкуствен интелект, Internet of Things и по-модерни неща започнаха лека по лека да навлизат в дори традиционните университети, а в топ учебните заведения като Softony, да кажем Телерик академия и другите частни академии, нещата винаги са били изключително съвременни, изключително практични и изключително фокусирани. Тоест за кратко време да научиш това, което ти е достатъчно за да започнеш работа и когато започнеш работа да продължаваш да учиш, за да станеш истински добър специалист. Наистина аз не искам да противопоставям директно традиционното образование с частното и алтернативните академии, да ги наречем, тъй като те имат различна задача. Традиционното образование има задача да даде една по-широка сфера на образование, да направи хората инженери, да им изгради мислене, математики, да кажем инженерни концепции за математически науки и подобни, докато частните академии търсят за кратко време да преквалифицират един човек от една професия в друга или да изградят този набор от практически умения, които са необходими да се започне работа. Така че понякога много хора ги комбинират, защото искат да имат и по-задълбочени теоретични фундаментални знания и вече практиката, която пък им дава професия и работа. Следващ въпрос. Какви промени се очакват в бъдеще? Моите очаквания са най-вече около развитието на изкуствения интелект. Смятам, че той ще навлезе абсолютно навсякъде в образованието,
Ще дойдем до там, че ще имаме ментор, който е AI, ще имаме преподаватели, които ще са AI, ще имаме учебни програми базирани на AI. За всяка една задача, която ви дава за домашно, ще може да попитате ментор. Вие в момента можете да кажем в чат GPT, като въведете условията и кажете дай ми помощ, помогни. И всъщност очаквам цялата софтуерна индустрия да претърпи една трансформация постепенна и програмистите от хора, които пишат всеки един ред код, да бъдат повече хора, които дават команди на по-високо ниво на изкуствен интелект, който пише кода, а те сглобяват, направляват, верифицират и общо взето управляват процеса. Тоест, програмистът ще бъде един командир на машините, а машините ще вършат черната работа и няма да има чак толкова голяма нужда от джуниор девелоперите в ролята им, която е сега. Ето е това метод, че напишемо съдържанието. Ето е това, което ще напишемо съдържанието. Това вече могат да го правят копайлотите, могат да го правят софтуери и системи като ChatGPT, BART и подобни. Но в бъдеще Junior Developer просто също ще работи много с изкуствен интелект. Това ще вдигне производителността и ще правим софтуера по-бързо и по-качествено за по-кратко време. Ще постигаме по-добри резултати, от което печелят всички. Не очаквам да пострадат толкова много работните позиции. По-скоро производителността ще се вдигне и хората, апетита идва следването. Фирмите ще искат повече и повече за по-кратко време. Така, следващ въпрос. Необходимо ли е университетското образование за успешна кариера в IT? Отговорът е не, не е необходимо. Дали е плюс? Да, може би е плюс, особено ако е в подходяща учебно заведение. Винаги съм дал съвет на младите, ако искате да се научите да програмирате, елате в Софтуни. Ако искате да вземете диплома, запишете в някой университет, в който се изкарва леко. Мога да дам много примери, нали, примерно да кажем Unibit или примерно в Пловдивския университет, в Софийския, в Нов български, нали, нещата не са чак толкова трудни, че да не може човек помежду другото да ги изкара и да си вземе дипломата, ако сметне, че му е необходимо. Аз лично смятам, че е плюс и че е прекалено лесно, за да не го направиш. Освен това, в университета ще имаш контакти, колеги, партията и всякакви други неща, които за един млад човек са полезни. Необходимо ли е за успешна кариера? Със сигурност не е. Имаме хиляди хора, които са дропаутнали, т.е. не са завършили висше образование, или са прекъснали, или са преспрели и преуспяват. В крайна сметка фирмите търсят опит, фирмите търсят трак рекърд, доказани експертиза в проекти. Фирмите търсят знаене и можене, не търсят дипломи. Това всички го знаем. Не е новина. И по целия свят е така, не е само в България. Университетското образование може да помогне, особено ако си начинаеш, ще си завършил компютърна специалност. Това просто показва, че ти си прекарал едни 4 години все пак в IT сферата и не си някой, който е хванал едно курсче последните 3 месеца. Т.е. очаква се да имаш по-задълбочени знания и умения. Дали е така? Съмнително. Не винаги е така. Така че ако си напълно начинаеш, че нямаш добра работно CV, може би университетското образование помага. От един момент нататък няма никакво значение. Аз имам примерно докторска степен и никога за нищо не ми е помагала в кариерата, така че не мога да кажа, че е нещо много важно. Така. Следващ въпрос. Смятате ли образованието по IT, че е достъпно за всички, независимо от възраст, пол, физически, неврологичен статус, така нататък? Има ли стъпки, които са вземат с тия посоки и какви са вашите прогнози, препоръки и мнения? Смятам, че България е абсолютен лидер в Европа и в света на тема достъпност на образованието и на IT кариерата за независимо от пол, възраст и подобни неща. Ние, например, в Софтуни имаме доста добър баланс, може би едни 30-40% от нашите студенти в програмирането са момичета, в дизайна около 60-70% са момичета, в дигиталния маркетинг също около 60 и нагоре процента са момичета, така че нямаме в тая връзка баланса ни е много добър.
По възраст имаме ученици от 12, 13, 15 години до 50 и няколко 60. Аз имам даже блог-пост по тая тема, точно как влияе възрастта на стартирането на кариера и ученето за програмист. Така че нямам проблем. Хора, които имат, да кажем, някаква степен на инвалидност и подобни, общо взето, тъй като обученията са предимно онлайн, стига да имат достъп и да могат да работят на компютър, всички са добре дошли и много примери имаме за хора успешно завършили и работещи в нашата професия. Така че има ли стъпки, които се вземат в тая посока? Аз не съм на мнение, че трябва сега да вземем и да правим държавна политика или някакви специални стъпки, за да въведем, да кажем, момичетата в всичко това, или не знам, хората, които са от малцинствата или нещо такова, то това се случва по естествен начин. Не мисля, че има нужда нещо да се коригира, но това си е моето мнение. Следващ въпрос. Какво е нивото на преподавателите по програмиране и технологии у нас? Как се поддържа тяхното ниво? Говорим за всички институции, компании, организации, които предлагат обучение. Като цяло, нивото е доста добро. Мисля, че частните академии са с най-добрите преподаватели. Защо? Защото те работят на пазарен принцип и ако студентите не са доволни, те спират да плащат, тръгват си веднага. Това не е така в университетите. Там има микс и от добри, и от калпави преподаватели, и от катастрофално зле преподаватели, защото там системата ги оценява по научни титли, по публикации, по някакви други неща, а не по обратната връзка от студентите, по това дали преподават добре и така нататък. Освен това, в държавните университети, въобще в университетите, преподаването не е някакси не са мери. Там нито някой те обучава как да преподаваш, нито някой да следи по-отблизо, нито най-вече се взема обратната връзка, което е много, много, много важно. Как се поддържа тяхното ниво? Ние в Софтуни правим следното. Първо има селекция и вземе хората, които имат някакъв талант, хъс, желание да се развият в тая работа. След това ние им правим курсове за преподаватели, пускаме ги и по време на учебните занятия, всяко едно учебно занятие, има наш представител на Софтуни от тренинг екипа, който следи нещата и дава след това обратна връзка и им казва за някакви грешки, насоки и подобни. Правим по няколко анкети за събиране на обратна връзка по време на всеки един курс, така че ако има някакъв проблем, веднага, моментално реагираме, за да можем да имаме много високо ниво на задоволство. Тоест, ние ако имаме, да кажем, по 10-балната система курс, който е под 8, ние веднага взимаме мерки. Нали? Ние искаме хората да са доволни минимум на 80, 90, 95%. В този диапазон се движим. Не вярвам, че в другите университети го правят, защото това изисква усилия, това изисква много бърза реакция, това изисква да смениш преподавателя, ако трябва на второ занятие. Ние за всеки курс имаме основен преподавател, имаме и резерва, имаме възможност, имаме и универсални спасители, да ги наречем, които могат да преподават всичко и влизат когато е необходимо, така че това е изключително трудно. Да държиш дълбоко, високо ниво на преподаватели е нещо, за което трябва да се полагат изключително много усилия. В държавните системи това просто не е измислено и не им е в целите и те дори не се стремят да го правят, докато в частните университети и там малко принципа е дай да намерим да има преподавател, пък дали е добър, ако е страшно зле, ще го сменим, ама до година. Ще се изкара семестъра. Нали? На този принцип е така, че много е сложен този въпрос, но като цяло в държавните институции нивото не е добро. И в училища, и в университети има микс от доста добри, има и топ, има и не толкова добри. И там трябва да се работи, но според мен трябва да се работи на системно ниво. Нали, не е просто въпрос на заплати, това е, разбира се, единия елемент. Не е просто въпрос на обучение, то трябва да се направи на цялостна система. Първо, да знаеш къде се намират, да ги следиш постоянно, да събираш непрестанна обратна връзка и второ, да реагираш моментално, бързо и ефективно
чрез промяна, чрез допълнителни обучения, чрез заместване на преподавателя, когато нивото не е достатъчно добро, и разбира се да развиваш академия, в която постоянно обучаваш нови преподаватели, нещо, което ние в Софтуни още откакто е изградено, това правим. Аз всъщност дълги години това работех. Производител на преподаватели, за да мога да стигна до там, че да преподавам за кеф, а не по необходимост, поради липса на кой да ме замести. Следващ въпрос. Така, кои са позициите и IT професиите, които ще са най-търсени в бъдеще, и каква е вашата прогноза? Моята прогноза е, че програмистите ще продължат да са сред най-търсените професии, като специализацията в AI и комбинирането с умения, свързани с изкуствения интелект, ще набират скорост във времето. Разбира се, ще има един балон с изкуствения интелект, който ще се спука в някакъв момент, след това ще се нормализира и ще тръгне нагоре, но това е нещо, което ще остане. Иначе позициите около програмирането тип DevOps, тип Data Scientist, тип админ, Cloud Engineer и подобни ще бъдат във възход, и вече по-малко търсените ще са, да кажем, QA инженери, да кажем UI, UX експерти, по-малко търсени като количество, защото ако видим обявите за работа, може да видим, че програмистите са най-търсените и след тях, може би, защото е най-трудното. След тях вече може би QA инженери, вече по-нишовите програмисти тип Game Developer или да кажем C++ Developer или да кажем програмист на езика Go, докато по-масовите като Frontend и Java Developer са сред най-търсените. Така че моята прогноза е този тренд да се продължи и леко да еволюира в посока IT, но това ще бъде просто като в един момент ще стане стандарт, че всеки програмист ще трябва да има и такива умения и да може примерно да подготвя модели, да ползва API-та, свързани с машинни модели и подобно. Пауза. Следващ въпрос. Каква е ролята на софтуерните компании за професионалното обучение на талантите? Ролята на софтуерните компании при подготовка на кадри за работа в софтуерната индустрия е значителна. Софтуерните компании са тези, които взимат един млад човек, който е учил програмиране в някоя академия или в някой университет или в училище и е стигнал едно добро начално ниво и го повеждат вече по кариерната стълбица. Тоест, те извървяват пътя от wannabe junior developer до junior developer и нататък продължават към mid-level, senior, архитект и така нататък. Така че ролята на софтуерните компании е да развиват професионално талантите, защото това няма как да се случи извън фирмена среда и реални проекти. Няма как в академична среда да произведем програмист с 10 години опит. Всъщност има, но той просто 10 години трябва да учи и да си плати за това, а той иска 10 години някой да му плаща, за да го учи, и това могат да го правят само софтуерните компании. Практически софтуерните компании какво правят? На джуниор девелоперите им плащат или на стажантите, за да ги научат, да станат те advanced junior или вече mid-level девелопери и да почнат наистина да вършат работа. Така че ролята е абсолютно ключова и не виждам кой е в състояние да я замени, за съжаление. Още въпроси. Какво е необходимо да се промени, за да се повиши качеството на нивото на обучение, ако се счита, че е необходимо? Тоест, повтарям въпроса. Какво е необходимо да се промени, за да се повиши нивото на обучение? Нивото на обучение първо хич не е лошо. Нивото на обучение в частната академия е доста на ниво. Особено, да кажем, в Софтуни и други водещи академии. В по-малките, не винаги е топ. В държавните университети нивото се подобрява и в частните, въобще в висшето образование програмите стават по-практически, по-съвременни. Тук-таме се появяват и по-добри преподаватели от индустрията, вкарват се фирмите в образование, така че за мен тенденцията е добра. От ден на ден виждам как нещата вървят в една плавна възходяща посока,
Какво е необходимо да се промени? Ами на ниво закон за висшето образование трябва да се разделят университетите на приложни и научни. Научните да се занимават с наука, с научни статии, публикации, конференции, журнали, експерименти, изследвания и така нататък. И там да има професори, да има научни титли, да има оценяване по публикациите в топ конференциите. И трябва да има приложни университети, където хора от индустрията стават преподаватели, както е в Германия, в Австрия, в немския свят, където хората, преподавателите задължително трябва да работят във фирма паралелно, за да са добри. И когато един практик преподава, нещата се получават много добре. Това трябва да бъде не само в технологичната сфера, а навсякъде. Точно както в медицинска академия, нали, преподавателите са всъщност лекари от болниците. Те ходят заедно с студентите при пациентите и ги обучават на терен. Също ние го правим с софтуерните инженери, но то трябва да се прави и с останалите, с адвокатите, с журналистите, с всички останали. Тоест всички, които преподават занаят, да го наречем, или професия в университета, а не наука, няма нужда да имат някакви научни титли, или ако имате в помощ, но не е задължително. Много по-важно е те да работят в индустрията и паралелно с това да преподават. Това е добрия модел и това правим и ние в софтуер, за това сме толкова много успешни. Това беше по този въпрос. Още един въпрос. Всъщност, какви професионални умения у кандидатите търсят компаниите? Кои са важни за начинаещите? Ами, компаниите търсят професионалните умения, които са нужни за дадената длъжност. Да кажем, за програмист се изисква човека да може да програмира, да може да мисли, да има критично мислене, да има алгоритмично мислене, инженерно мислене, да може да решава задачи, problem solving skills, да може да построява алгоритми, да ползва структури от данни, да разбира от данни, от бази данни, от модели на данните и такива неща, да разбира от мрежи, протоколи, да разбира от веб програмиране, от бекенд системи, от фронтенд системи, от дизайн патърни, от софтуерни архитектури, от клауд системи, от контейнери, от DevOps, от мрежи, от всички неща. Тоест, това е микс от технологии, микс от принципи на софтуерното инженерство и на софтуерната разработка и на софтуерни технологии. И това е микс от изградено силно алгоритмично мислене, за което, например, помагам да кажем състезания, олимпиади, хакатони и подобни неща. Редом с това се търсят и soft skills, т.е. човека да е отговорен, човека да изпипва детайлите, човека да е отворен към учене, човека да има добри комуникативни умения, човека да има добър тайм менеджмент, човека да знае английски език, да кажем човека да е така нормален, тъй да го кажа, смисъл да се облича нормално, да комуникира нормално, да идва на време, да има работни навици, да може да води комуникация, да може да знае език и така нататък. Така че микс от soft skills и hard skills с по-голяма тежест върху hard skills, където hard skillовете ще ги видите в обявите за работа, soft skillовете ще ги тестват на едно интервю при разговор, събеседване с човека. Това е по този въпрос. Продължаваме нататък. Какви елементи, освен чисто професионалните дисциплини, е необходимо да присъстват в учебните планове на университети, академии и ЦПО-та, по които да се подготвят кадри за тех сектора и защо? Една програма за образование в тех сектора започва с основи на професията. Трябва, за да запалиш един студент, да започнеш от това, за което се е записал. Ако се е записал да учи програмиране, трябва да започнеш от програмирането, да го научиш да програмира. След това лека по лека да му добавяш други умения. Например, умението за работа с екип, как като даваш екипни проекти, умението да кажем за комуникация, как като го вкарваш да комуникира с колеги, умението да кажем да презентира, като го вариш отпред на дъската да презентира и много други неща. Но като цяло soft skills е много така клиширано казано, но това са уменията просто да бъдеш един нормален читав човек, който може да комуникира, който може да носи отговорност, който може да изпълнява задачи, да
приоритизира, въобще да има работни навици. Такива, каквито се търсят в фирмите. И така че вярвам, че много академии вкарват директно или индиректно елементи на това. Например, ние в Softony нямаме изричен курс по Soft Skills, но имаме тези елементи в много от нашите курсове индиректно. Например, хората трябва да пишат проекти и да ги защитават на живо. По време на това те се подготвят за работа с Source Control, което е hard skill, но говорят пред публика, презентират, показват, демонстрират, документират, комуникират с колегите си, така че тези неща лека по лека се усвояват, макар и нашата програма да има какво да се желае повече. И не, че ние нямаме желание да я направим, напротив, искаме, просто студентите не искат да учат 5 години или 6 или 8, искат да учат 1 година или 2 и времето не стига, затова ние винаги урязваме програмата до абсолютния минимум, който е достатъчен да започнеш работа. Между другото, във всички академии CPO-та общо взето долу-горе са така нещата. В университета имам повече време, 4 години или ако сложиш и магистратура стават 6-7 години. Там има наистина много повече време, обаче също рядко се набляга на тези soft skills и затова аз винаги препоръчвам на младите хора или да работят, или да влязат в някакво NGO, в някаква асоциация, в клуб, в нещо, където да развият своите комуникационни умения, организационни умения да работят с хора, най-просто казано, редом с професионалните, редом с техническия. Мисля, че това е пропуск на средното образование. Американския стил образование, например, още в средното образование, там хората презентират всеки час, правят екипни проекти постоянно и така нататък. Така че ние сме малко изостанали като система. Така. Следващ въпрос. Предлагат ли IT компаниите обучение във връзка с кариерното развитие на талантите и как се определя нуждата от подобно обучение? Да, много компании, особено по-големите, имат организирани системи за вътрешни тренинги, където обикновено се обучават на неща свързани, да кажем, с комуникация в екип, лидерство, всякакви soft скилове от сорта на управление на времето, управление на приоритети, задачи, вече неща, които са по-скоро hard skills, отколкото примерно управление на продукти, project management. Обикновено това са менеджерски обучения и се предлагат за менеджерите, но също и за джуниор хората се дават и технически обучения чрез абонамент за разни платформи, като Udemy, Pluralsight и подобни. Така че да, според мен масово се предлагат възможности за обучение. Друг е въпросът, че много рядко някой, който си има работа и спокойствие и комфорт, търси тези обучения. Т.е. единици са тези, които наистина се възползват и е важна задача на HR-а да ги подбутва тези хора, за да вървят напред и да се развият. Това по този въпрос. Какви са разходите на IT компаниите за обучение? Могат ли да бъдат сравнение с тези, които правят employer branding, привличане и задържане на таланти и какво би било оптималното съотношение? Посочете примери. Трудно е да се каже, обикновено са ниски. IT компаниите не влагат много в обучение, защото няма нужда. Защото девелоперите така ли учат всеки ден по време на своята работа, той не знае някаква библиотека или някаква технология, ходи, чете, малко гледа видео, малко пита ChatGPT или някакъв друг инструмент, малко си говори с колеги и учи неформално. Много компании правят абонамент за разни библиотеки, където има технически курсове, да кажем, аз давах пример Udemy, Pluralsight. Други водят трейнери и правят soft skills обучения. Менеджерски обучения за управление на екипи, за комуникация в екипа, за решаване на задачи, за брейнсторминг, за какво ли не. Така че, какво би било оптималното съотношение, нека някой специалист HR да каже, според мен не е нужно кой знае колко специално в нашата професия. Така, следващ въпрос. Кои са топ 3 университети и академии в световен мащаб? Според мен топ 3 са Станфорд,
MIT и може би някой пак от американските, или може би трудно е да кажа кои са топ 3, но MIT и Станфорд се водят за най-добрите. И причината не е, че кой знае колко добро образование има там. Причината е, че там има невероятна селекция. Там приемат много трудно, особено на стипендия. И съответно, ако влезеш там, попадаш в една среда, където всички са изключително мотивирани, изключително така сериозни в обучението си, изключително умни, изключително начетени и изключително упорити. И попадайки в тая среда, преподавателите почват на едно много сериозно темпо и теоретично, и практически, и концептуално да те подготвят, така че ти ставаш един добър специалист и попадайки в среда като Станфорд, нали, ти си обграден от стартап култура, от фондове, от предприемачи и много лесно може да поемеш в тая посока, ако имаш желание. Последен въпрос. Какво бихте посъветвали хората, които първо се ориентират към IT индустрията и по-специално към разработката на софтуер? Би ги посъветвал да пробват първо дали е за тях. Най-лесният начин е да го направят през Софтуни или някоя друга академия, курс, книга може би, да пробват да се потопят в програмирането, да видят дали е за тях. Ако е за тях, ако истински ги пали, ако истински ги кефи, ако истински им се усетят, че им се отдава, усетят, че им е приятно, усетят, че го правят с кеф, усетят, че деца вика не усещат кога е станало 4 часа сутринта, докато са дебъгвали нещо. Това е добър признак и тогава трябва да задълбочат и ускорят и направят по-интензивно своето обучение и след още година, 2, 3 ще станат софтуерни инженери и ще започнат. Най-добрият път, разбира се, към IT индустрията са програмите на софтуни, но те далеч не са и единствените. Човек може да се научи сам, чрез курчета от YouTube, чрез Udemy и така нататък. Съветвам всички да пишат код всеки ден, по много, да правят проекти, да трупат портфолио в GitHub, да имат какво да покажат, да решават задачи, да ходят по състезания, да ходят по семинари, по конференции, по събития, просто да се потопят в тази сфера, да си намерят такива приятели, да влязат в общности, да пишат код дълго време, да си правят проекти, да си дебъгват, да учат всеки ден и рано или късно ще почнат работа и оттам нататък фирмата ще ги поведе, ще сменят една, две, три фирми, ще станат специалисти, senior девелопери, тим лидери и така нататък. Пътя в късните години е много по-лесен, отколкото в ранните. Така че, моят съвет е, пробвайте, ако установите, че е за вас. Втурнете се с всички сили по 10, 12, 14 часа на ден и за година-две ще успеете да станете младши програмисти или някакви IT специалисти, било то DevOps, Cloud, Data Engineer и така нататък и ще просперирате. Това е всичко от мен. С вас беше Светлин Наков. Надявам се да ви е интересно, полезно и наистина да се вдъхновите от всичко, което ви разказах. Аре, бе.